Кожата ни не винаги е в най-доброто си състояние, но пък това не означава, че не може да я поправим с малко скинкейр и грим. Започвам с този серум на Gigi с витамин Е, който много добре хидратира кожата ми, малко коректор за основа на сенките, продължавам с кремообразни сенки, които запечатвам с прахообразни след това и любимата ми очна линия, която този път ще е в кафяво. Винаги ме изумява как съвсем променя погледа и за да допълним драмата добавям и бляскава очна линия, която просто се отразява уникално. Малко молив във водната линия и продължаваме с спирала. Maybelline, мисля, че е крайно време вече да работим заедно. Няма как да пропусна и стик коректора на Gigi, който не само че прикрива пъпките, но и активно ги лекува докато е върху кожата ми. А ако искате да разберете повече за него, има отделно видео. Продължавам и с фондиотен отгоре, който ще запечатам с гъбичка напръскана с сетинг спрей. Следва и малко руж, като гледам да не го слагам върху пъпките ми. Завършваме с малко гланс и сме абсолютно готови, вече прикрили всички несъвършенства по кожата.